Уважаеми зрители, както знаете, ние се опитваме заедно с вас, разбира се, във всяко едно предаване да направим малка крачка към това да бъдем по-усмихнати, живота ни да е малко по-вкусен, не грандиозно, не драстично, не да изчегъртваме до сегашните си радости и да тръгваме да търсим нови, не, но да надградиме старите чудеса. И затова аз това лято го надграждам в есента с една прекрасна гръцка рецепта. Не от онези, които най-вероятно са ви сервирали по заведенията, където сте отивали. Не. Една истинска домашна селска бабина рецепта, която би направила всяка една домакиня. Виждали ли сте подобно нещо? Най-вероятно да. Това е така нареченото орзо, или както му викат гърците, кихараки. Кихаракито е паста, не кускус, а по-скоро приличащи на ориз, малки зрънца, която има една много важна технологична специфика. Трудно се разварява и лесно се готви. И когато се сготви, с нея може да се почерпи цяла компания. Затова аз от Ивачаров, разбира се, в комбинация с Роската, ще ви направим една хубава гръцка презентация днес. Роската ще въртне една гриф халва, много лесна, много ефтина и много вкусна. А аз ще взема едно пиле, също няма да вземам дори цялото пиле, защото ще откача по най-бързият начин калниците на пилето. Имайте предвид, това са кълките, с които винаги човек може да измисли нещо много интересно. И така, взимам кълките и ги оставам я за пиле с ориз, я за някоя друга, както казах, вкусна радост. Вижте ги, лесни, вкусни неща, които човек може да приготвя, когато си пожелая. И другото, което лесно се готви, това е бялото месо, филето. Просто го взимам и като един от момент, който се казва butterfly, което ще рече пеперуда, просто го откачам от кокълчетата и то е готово за бой. Какво ще ви предложа аз? Да махнете кожата на бялото месо и да я оставите тук, в този комплект за супа или за вкусно кисараки. От кълката може да откачите ето тези гръбначни моменти. Защо? Защото и това кокълче ще ни свърши работа, защото на нас, както сами разбирате, а и вече сте видяли моя стил, е много хубаво човек да използва всяка част от пилето по предназначение и смятам, че ето тази част, така отделена, кълките съм им оставил максимално месце, но тази част ще стане идеално за бульон. За бульон ще остане и цялото това пилешко. И вече манджите колко станаха? Не една, не две, а три. Това цялото чудо, бум! Тук в тенджерата, студена вода и за 25 минути в тенджерата под налягане вътре имате месенца и вкусен бульон. През останалото време аз няма да скучая. Надявам се и вие. Както виждате, организацията на производство върви с пълна сила. И така, това кисараки може да го направите по принцип с всякакъв вид сосове. Обаче през есента не мога да не сложа в този сос един патладжан. Защото съгласете се, когато патладжан е вкусен, е много вкусен. Целият тук балкански конгломерат от рецепти, хора, народи и традиции обожава патладжана. Как ли не го приготвяме? Знаете за прословутите рецепти на ориенталския вариант на рататуй, наречено имам бълда. Ние също обожаваме патладжана, пържен, накьопово. Аз днеска млеко ще променя технологията. Просто взимам тези патладжанчета и без да се занимавам с накисвания, с сол и така нататък, и така нататък, защото съвременните сортове, съгласете се, са достатъчно нежни. Няма ги онези горчилки, поне от моето детство, които винаги нанасяха трудни, така да кажа, киселини на нашите стомаси. Да, съвременните патладжани са доста по-лежерни. Нарязвам ги на хубави купчета, тези предварително нарезани лентички. И също ще направим, представете си, пастата с един патладжан, който ей сега ще пръжна и ще стане много вкусен. Малко сол, малко захар, задължително. Ето. Ще сложа и още нещо. И това е зехтин, но първо нека леко да обърна парченцата, за да може тези стружки от захар, много важно нещо, ако леко нагарча патладжана,
ние веднага с тази захар го тушираме, както се казва. И докато бъркам аз патлъджанчетата, без да ги мачкам, загрявам хубаво ето това тиганче, я да видим дали работи, да, за да мога вътре, не всичкия заедно, а в буквалния смисъл на думата, на порции, на порции, да запека този патлъджан, за да има той коричка и да не се разкашка в по-следващото готвене. Именно това е целта на тази операция. И след като съм обърнал парченцата с сол и захар, чак тогава ги запечатвам с малко зехтин. И така, пиленцето ври, ще обезкостиваме месенцата, ще ползваме бульонът, с който ще облагородим вкусът на клисаракито, защото само ако сварим клисаракито във вода, то ще е леко скучно. Какво да направя с това чесънче? Ето така, го нарязвам. По същия начин постъпвам и с главичката лук. Буквалния смисъл на думата, го отялквам. Много добра система за рязане. О, време е да го метнем и него вътре. Вижте, зехтинът направо кара тази цялата дружина да полудее. Продължавам по моята система, че когато има лук и чесън на едно място, малко захар само добрини може да направи. Няма страшно. Ще стане много благ този микс. За да бъде той още по-есенен, сушени домати, нарязани наситно. Страхотен вкус. Плътен, синтезиран, интересен. Няма как да сбъркате, когато в един дресинг за салата или пък в една манджа добавите и сушени мариновани домати. Веднага ги слагам тук вътре. Не се притеснявам да сложа и още нещо, едно малко богатство, което винаги съм ви казал, пазете го, не го изхвърляйте. Това е зехтинът, маринатата, в която са стояли каперсите или пък сушените вода домати. Ето го този зехтин, за който говоря. Той е с леко розов цвят, не е чисто жълто кехлибарен. Тук е време да намаля огъня, за да може това нещо да се задуши и да стане една вкусна, интересна версия на сос. Към нея обаче ще добавя, ето ще използвам ето тази паничка, която беше от доматите. Ще сложа една хубава лъжица доматено пюре. В тази купичка слагам и малко по-скоро хладка вода. Разтварям доматеното пюре. Много важно нещо. Не го оставайте просто да го шльопнете вътре, че няма да се разтвори добре. Но когато мине през малко вода, резултатът е по-добър. Разбъркайте и леко изчакайте. И ще ви кажа защо. Защото ни трябва бульон. Изключвам котлона и се насочвам малко по-нататък, където весело какри вода. Просто вода. Ще сложа малко сълчица вътре, защото, както ви казах, клисаракито е един вид паста. И просто ще я подвъра. Тази паста, в буквалния смисъл на думата, след около 3, максимум 4 минути трябва да бъде изкарана, за да може да влезе в друга битка. А именно тази с овкусяването с бульон. Защото половината от варенето ще е тук с вода, понабъбне леко, но нейното царствено, истинско, вкусно напомпване няма да е с вода, а с пилешки бульон. Ето, че уреченият час вече е абсолютно хронометриран, защото всичко е готово. Пиренцето за 25 минути в тенджерата под налягане направо се е размазало. Слагам малко от бульона ето тук. Ето така, както се каза по-селски. И изчаквам това сосче да почне да къкри, да ври и да се развива в правилната посока. И тук, както се казва на втория фронт, кисаракито вече е поседяло своите 4 минути във врящата вода. Взимам една голяма тава. Много важен уред за всяка една фамилия. И без да се притеснявам, хващам кисаракито и го слагам вътре. Не добавям излишна мазнина. Защо? Защото в сосовете, които те първо ще добавя, мазнина има. Просто го прехвърлям вътре и леко почвам да го помпам с великият бульон. Защото
Може да го направите това чудо с заешко, с пилешко, с патешко. Въобще рецептата определено си я бива и един мой приятел ми я показа, защото била любима на неговата баба, а той самият е грък, така че може да се брои, че това е истинско, оригинално, бабешко, гръцко, кулинарно наследство. И както се разбрахме по истинската бабешка система, не черпака малко по малко вътре, слагам бульонче и оставам клисаракито да се понапомпа. И отново не спирам нито за секунда, защото, както знаете, извадих пилешкото от тенджерата. То леко е поистинало и тук бабите слагат цаките и почват да махат малките кокълчета. Ето го и нашето позгъстило се сосче. Не е нужно да е прекалено гъсто, защото то те първа ще влиза, както се казва, в близки срещи от трайти вид с клисаракито и с патладжаните, които ще дари с много вкус. Всъщност, месата ги накисвам за кратко тук и съвсем отговорно фащам това тиганче и го пренасям тук в голямата тала. Вижте колко удобно се готви, където първата доза бульон вече е изпита от нашата паста. Добавям още вкус и колаген. Не прекалявайте с подправките и техните количества, защото трябва да усещате отделните ингредиенти. Виждате ли? Леко боядисахме клисаракито. То сега ще, както казвам, ще се овкуси, ще изпия това, което съм сложил вътре. Но трябва да има течност, защото това нещо ще го метна в фурната. И не може да има само бульон и само мръвки. То може, но трябва да сложим и някакво олекотяване. Да има някакъв зеленчук, може да са тиквички, може да е патладжан, може да е, да кажем, подварен морков или нещо подобно. Но виждате ли, патладжана остава прекрасно и това чудо, мога да ви кажа, за не повече 25 минути на 160 градуса, не повече, защото пастата вече е готова, пиленцето е сварено. Не е нужно просто да клокне вътре, да врънди се, както се казва, и това нещо после да го сервирате и да го излапате дружно. А сега, както ви казах, в боя влиза моя приятел Роската, за да ви направи един класически гръцки десерт. Здравейте, уважаеми зрители! Днес аз ще направя един много известен традиционен гръцки десерт. Предполагам, че се досещате, това е грис халва. Много ароматен, не е онази халва, която сме свикнали да ядем в детските градини като малки, поне аз така си спомням. Не я харесвах изобщо, но този вариант на грис халва мога да ви кажа, че наистина ми е любим. Пропорцията за тази грис халва е много лесна. Гърците правят така. Една чаша мазнина, в случая аз ще сложа 50 на 50 олио и масло. Две чаши грис, пшеничен грис. Гърците слагат повече захар, 3 чаши захар, но аз наскоро я опитах и ми се стори доста сладка. Затова намалявам чашите на 2. Една чаша мазнина, 2 чаши грис, 2 чаши захар и 4 чаши течност. В случая вода с малко портокалов сок. Затова първо започвам с сироп. Имам 2 портокала и 1 лимон, като на портокала и на лимона ще взема кората за един по-интензивен аромат. Разбира се, добре измити на ситното ренде и изцеждам сока им. Всъщност и този портокалов сок ще придаде още една сладост на сиропа. Ето така. Допълвам тази чаша. Идеално. Можете да сложите и повече портокалов сок. Можете да миксирате портокал и лимон. А в арабските магазини се продават едни ароматизирани води. Портокалови, розови и всякакви такива, които
Ако имате наблизо и можете да си купите, спокойно можете да си използвате такава ароматизирана вода, защото арабите ги прибавят точно в този тип десерти. Баклави, грис халви и така нататък. Сиропирани десерти. Взех кората. Тук директно ще сложа и по-малко от следните подправки. Половин чайна лъжичка канела, бурбонска ванилова захар, също толкова, или истинска ванилия на шушулки, или ампулка, каквато имате под ръка. Много характерно е и карамфила, но тъй като той е на гвоздейчета, рядко се продава смлян карамфил, затова най-лесно аз го слагам в хаванчето, 10 гвоздейчета и ги стривам добре. До тук с тези аромати абсолютно достатъчни са. Наливам цялата течност вътре, водата, портокаловия сок и захарта. И слагам на котлона само да възври, да кипне. Не трябва да ври изобщо. Целта е захарта да се стопи и да се получи не много концентриран захарен сироп, защото в случая течността спрямо захарта е 2:1. Отстранявам от котлона и слагам друг тиган, в който ще запържа пшеничния грис. Всъщност гърците слагат равни пропорции едър и по-фин пшеничен грис. Те го наричат симигдал. Дано да го произнасям правилно. Като по-едрия е леко по-жълтеникъв, леко наподобява нашият царевичен грис, но и двата вида са от пшеница, от твърда пшеница. Тук в тигана наливам половин чаша олио, което е 70 мл. И слагам още 70 грама масло. По време на пости гърците правят тази грис халва само с слънчогледово олио или царевично такова. Те много често използват царевично олио. Представете си нашият шарлан. Виждате, че мазнинката е повече. Получава се един тежичък десерт, не можете да изядете много голямо количество, но пък е много вкусен. Можете да сложите всякакъв вид ядки или пък да си ги спестите. Ако обичате бадеми, кашу, кедрови ядки или пък микс от всичките тези, аз слагам около 70 грама белени бадеми и 30-40 грама стафиди. Ето още една допълнителна сладост на тази грис халва. Затова на моя отговорност съм намалил с 1/3 количеството на захарта. Прекалено сладко става. Оставям ги ядките и стафидите за около минута в мазнинката, за да могат стафидите да започнат да поемат и леко да се надуват. След което идва ред на пшеничния грис. И именно ядките и стафидите и тези аромати портокал, лимон отличават грис халвата, която сме свикнали да похапваме като деца. И когато се надуят стафидите, не трябва да ги чакате повече, а да сложите вътре този грис, за да може за около 2-3 минутки да се запържи. Все едно запържвате брашно за сос бешамел. Естествено, трябва да бъркате постоянно, за да не загори прекалено много, ами равномерно, леко да започне да става златиста. Сега се сещам, стафидите
Можете предварително да ги накиснете в някакъв алкохол. Анасонов също става, узо, мастика или някакъв ароматен друг от рода на уиски, коняк, сливова ракия също става. Бъркам 2-3 минути и когато се позапържи добре, наливам леко, внимателно захарния сироп, за да може да се интегрира в този гриз. Правя това на части, нещо подобно на бешамела. Намалявам огъня, защото и захарния сироп е горещ и много бързо се случват нещата. Когато го поеме почти изцяло, продължавам, докато целият сироп влезе в тигана. Ето по този начин, когато всичко е вече смесено, еднородно и бълбука с пълна сила, няма нужда от повече готвене. Спирам котлона и тук трябва да сте много бързи, защото в рамките на няколко минути тази грис халва ще стегне. Можете да я налеете в тавичка и да я режете после на квадратни парчета или каквито пожелаете. Аз обаче взимам една такава форма за кекс, в която имам размекнато масло и намазвам формата, за да мога в последствие, когато добре се охлади, лесно да излезе. Ако, пак казвам, ако спазвате пости, можете изобщо да не използвате масло, ами само растителна мазнина. Било то зехтин, олио или царевично олио, шарлан. Оформянето на този тип десерти в арабския свят е много разпространено, защото те в повечето случаи са семпли. Не съдържат много продукти и се залага на добрия външен вид, украсата, красивите форми. Затова казвам ви, че не трябва да я чакате много, защото стяга. Прехвърлям я вътре, заглаждам добре. И от тук нататък просто трябва да изчакаме тази грис халва да изтине. Ще стане достатъчно твърда, за да може лесно да излезе от формата, да се обърне. И от тук нататък може да се поръси с още канела, с някакви натрошени ядки, с още портокалова лимонова кора. Въобще да я украсите с неща, които разбира се ще и подхождат или които сте ги вложили вътре в самата грис халва. С шоколад настърган едва ли ще върви, но натрошени ядки, кокосови стърготини, още канела, малко пудра захар, както обичате. Оставям за поне един час добре да се охлади. Вече е стегнала, лесно се обърна и спокойно може да се отреже парче от нея. Аз я завършвам последния начин. Тук в тази чаша смесвам, имам останали смлени ядки с малко захар. Ще сложа вътре и за аромат още малко канела. Разбърквам. И ето така посипвам отгоре. Много лесна за правене, много ефектна и, уверявам ви, много вкусна грис халва в абсолютно автентичен гръцки стил. Това беше за днес от мен.
Опа! Е, погледнете, за това става дума. Оставете го в загасената фурна 10 минутки, да дъврандиса, както се казва. И всички могат да седнат на масата и вие повече няма да ставате. Много важен момент при задружените похапвания. Това, когато цялата компания е седнала, разговорът тече и някой каза, бе, ще ви сервираш. Не, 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 всичко е на масата, всеки да си вземе кой колкото му трябва, някой да налее една чаша и да каже на здраве. Особено, когато, да, можем да ядем, почините си една гръцка кулинарна идея. Но съгласете се, виното трябва да е българско. Поне така повеляват кулинарните и другите задружни междусъседски взаимоотношения по нашите земи. На здраве с българско вино! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.